Здравейте и добре дошли в нашата седмична поредица обзор на финансовите пазари с мен, Пламен Тодоров, ръководител на отдел обслужване на клиенти в компания Delta Stock. Периодът между 19 и 23 януари беше изключително наситен от към новини за финансовите пазари. Световният икономически форум в Давос, ключови изявления на Доналд Тръмп, нови данни за петрола и изключително важни сигнали от пазара на труда в Съединените щати. В това видео ще говорим с цифри, но на разбираем език. Какво реално трябва да знаят инвеститорите и хората, които просто искат да разберат какво се случва на пазарите. Да започваме. Световният икономически форум в Давос тази година се проведе под мотото "Дух на диалога" и събра над 60 държавни и правителствени лидери, централни банкери и CEO-та на най-големите компании в света. А основните теми в Давос бяха следните: забавяне на глобалния икономически растеж, изкуствен интелект и ефект върху заетостта и енергийната сигурност и реалистичен зелен преход. Директорът на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева предупреди, че 60% от работните места в развитите икономики и 40% в глобален мащаб ще бъдат засегнати от изкуственият интелект, трансформирани, автоматизирани или директно елиминирани. Това създава сериозен риск за младите работници, което е нещо, което пазарите започват да калкулират в дългосрочните си очаквания. Германският канцлер Фридрих Мерц заяви, че светът навлиза в ера на, цитирам, "голяма силова политика", където икономиката и сигурността вече не могат да бъдат разглеждани по-отделно. А президента на САЩ Доналд Тръмп беше един от най-обсъжданите участници в Давос. Основни акценти от изявленията му бяха твърденията за силна американска икономика, акцент върху митническа политика и протекционизъм, отказ от използването на военна сила по въпроса в Гренландия, опит да убеди пазарите, че инфлацията е под контрол. А как реагираха анализаторите? Множество медии и икономически анализи поставиха под въпрос част от твърденията му, особено по отношение на инфлацията и разходите за живот, които официалните данни подкрепят напълно. За пазарите това означава едно – политически риск, по-висока волатилност и несигурност около бъдещата търговска политика на Съединените щати. Продължаваме с данни за петрола в САЩ. През седмицата излязоха ключови данни от Американския петролен институт за петролните запаси в САЩ. Ръст от суровите петролни запаси от 3,6 милиона барела, а очакванията на пазара бяха за спад от 1 милион барела, а общите запаси достигат около 426 милиона барела. Какво означава това? По-слабо краткосрочно търсене, натиск върху цената на петрола и потенциално по-нисък инфлационен натиск в бъдеще, но геополитическите рискове задържат цените относително стабилни въпреки тези данни. Данните за пазара на труда в САЩ също бяха от най-важните за седмицата. Нови молби за помощи при безработица 200 000 при предходната седмица от 199 000, а очакванията на анализаторите бяха за около 208 000. Седмицата на 19 и 23 януари ясно показва едно. Пазарите се въртят между политически риск, стабилен пазар на труда и структурни промени, идващи от AI и геополитиката. Това бяха най-важните теми на финансовите пазари за изминалата седмица. Аз ви благодаря за отделеното време и до следващия път.